1,80 лв. От пазара. Божец. Майтъп, обаче кисело мляко. Така. Сега купих си някои неща и направих един шопинг. Бърз пазарен шопинг. Сега отием, си взех някои неща. Сироп от малини. Много обичам тези сиропи на хармоника, много са вкусни и си ги правим. Имаха бъс и малина. Този път минахме нещо на малина и постоянно се занимаваме с това. Така.